Госпожо Робева, добър ден! Бих искала отново да ви поздравя за вашата 70 годишнина. Наистина, вашите момичета ви устроиха прекрасно празненство. Как се чувствате? Прекрасно. И на 70 се чувствам както на 17. Защото съм на състезание, защото съм притеснена, защото е много по-страшно да гледаш отстрани, отколкото да играеш. Вие казвате, че не обичате да се връщате назад. Сега ви се наложи не само като текстове, ами и чрез кадрите, които Българската национална телевизия показа. Каква е равносметката? Ами, равносметката е, че съм устаряла. Няма такова нещо. Не знам, аз наистина съм много притеснена. Много искам и много исках децата да играят стабилно, за да зарадват всички зрители. Много е страшно да си пред родна публика. Колкото помага, толкова и натоварва. Тъжно ми е, че вчера не можаха да издържат, ама те са още младички като състезателки. Нямат този опит. Добри са, подготвени са, но когато сме изгубили позиции, трябва дълго време да ни виждат, дори да бъдем ощетявани, както беше ощетен ансамбъла. Защото нашия ансамбъл трябваше да бъде оценен по-високо. Така че толкова всичко е смесено, страх ме. И ако честно трябва да кажа, ако не ми беше неудобно от децата да покажа страха си, изобщо нямаше да дойда на това състезание. И все пак не ви получи две оценки от 18, 18-100 за обръч, 18-00 за лента. Ще ги видим днес и двете на финал, на топка. Това все пак е едно добро представяне, особено за индивидуалното. Да. Можеше да бъде много по-добро. Там, където я оцениха за 18-18-1, това е за първи път. Те се престрашават да дадат една оценка, която е доста по-ниска от тази, която тя заслужава. Вярвайте ми, никога не съм надценявала състезателките. Особено нашите състезателки ги гледам много по-критично от другите. Но така, стъпка след стъпка. Много ми се иска, наистина много ми се иска на европейското да изиграят композициите си. Пък нека да ги режат, нека да ги режат. Хората да виждат. На нас също и ще им стискаме палци. Затова благодаря ви много още веднъж. Боряна, към теб. Аз благодаря и всички, които гледат състезанието. Ако предадат положителната енергия към нашите деца, трябва да вярвате, че ще им помогнат. Убедена съм, че днеска или поне много ми се иска ансамбъл да вземе и ще вземе златен медал. Ано, наистина. Благодаря ви още веднъж.